Здравейте на всички! Днес ще ви покажа как от една зелена есен направихме ето това. Процесът не е сложен, с малко повече знания в Photoshop, главно с осветяването, всичко ще стане много лесно. Първо ще прегледаме набързо всяка стъпка една по друга и след това ще пообясня малко повече за някои от тях. В началото промених абсолютно всичко да стане есенно, с червени, златисти и жълти цветове, след което направих черно-бял леер, като оставих само листото да е отцветено. После имаме няколко леера, които са довършителни. Тук вече вкарахме повече контраст. Тук съм вкарал просто моето любимо Vintage ефект. Това ще го обясня малко по-късно точно за какво да реч. След това малко осветих лицето и там, където се вижда окото. И довършителните движения на това малко да се заглуши червения цвят, да не е чак толкова ярък. И така в крайна сметка за около 15 на минути от тази снимка стана ето това. Сега в началото има много начини в Photoshop да се промени от лятно на есенно подсветяване, особено когато има много зелени места по самата снимка. В конкретен случай аз съм използвал Hue Saturation и съм се концентрирал главно върху зеления цвят. Така, виждате долу, знаете, че ще направя нов Hue Saturation. Опитаме да направим абсолютно същото изпълнение. Този вече е невидим, новият вече е видим, в момента работим върху него. Избираме зеления цвят, тъй като има страшно много зелени места, както и листото, по цялата снимка. С промяната на Hue се променя и цвета, само че в момента виждате, че хваща само абсолютните зелени цветове, без да хваща останалите му краища. Затова тук долу в слайдера дърпаме там, където е точката не, очертанията. Очертанията са абсолютната стойност на цвета. Издърпваме малко отстрани към жълтия цвят и виждате как започва да се променя цвета. Същото може да направим и от другата страна, да идеме на циан или направо на син цвят. Но синия цвят не искаме да го променяме, защото той е прекалено малко в снимката. И го оставяме на Normal Blend Mode, без да променяме нищо друго. Го оставяме с така, за червени цветове, виждате стойностите на зеленото, като наистина само зеленото е пипано. Това са му стойностите, минус 76 на Hue и тук малко съм увеличил границата на абсолютната стойност, за да може да обхване и някои цветове, които по принцип не би трябвало да ги променя. След това следващата стъпка е да направим черно-бял леер, като оставим само листото да е цветно. Това съм го направил с помощта на Quick Selection Tool и с помощта на маска, естествено. Виждате, това е маската. Като нарочно съм оставил и окото и да е цветно. В момента не се вижда, че е добре отцветено, въпреки че момичето има сини очи. Виждате, маската не е абсолютно перфектна, но точно за конкретния случай дори не трябва да е. В следващата стъпка съм променил окото. Тоест, виждате отново Hue Saturation, този път директно при мастера сме променяли абсолютно всичко. Виждате, в момента в който се промени стойностите, виждате как се променя и цвета на окото й. Тъй като сме направили маска, която маска да бъде само единствено на окото й. Абсолютно всичко е черно и само една точица, която променя стойностите само на ириса й, на зеницата. Върнем отново на цял екран с Ctrl и 0. След това съм направил кърс. Тези кърс са само за контраст. И то много силен контраст. Виждате, че еса е в много силни стойности. И поради тази причина снимката е придобила изключителен контраст.
което се отразява много върху абсолютно целия фон и момичето. След това съм изсветлил отново съм работил върху окото, като съм само с brightness. Виждате стойностите само на brightness. Съм изсветлил окото й. Виждате как окото изсветна. Малко като паметника на цар Самуил. След което прибавих vintage ефекта. Сега, vintage ефекта е практически, да го покажем с curves, поставят се точки на shadows, midtones и highlights. След което се издърпва, крайната част се издърпва нагоре и виждате как започва вече да черното практически избледнява. А когато дърпате светлината надолу, бялото започва да става сиво. Виждате как зад нея всичко абсолютно започва да става сиво. В конкретния случай чак толкова големи стойности не са били използвани. Виждате какво представлява. Не е много мърдано, не е нищо. И в основни линии shadowsa, както и черните цветове, белите, както и хайлайтите, също не се допират до стените на хистограма, което всъщност нямам идея какво прави. Честно да ви кажа, по-добре така изглежда. Тук съм използвал curves. Виждате, че съм дигнал midtones към по-светла част, като съм направил маска, която да освети само лицето й. Само лицето и по-точно там, където се вижда окото. Това е разликата. Да може малко повече да светне. И крайната стъпка всъщност е от 3 стъпки. Това е практически заглушаването на червения цвят, за да няма толкова силен контраст. Първо съм използвал Hue Saturation на червения цвят, като съм намалил както и малко светлината на самия червен цвят. След което съм използвал Curves, при които отново съм направил нещо като Vintage ефект, но съм оставил маска, която да маскира този Vintage ефект да фаща само червения цвят и малко от жълтото. Маската съм я направил посредством нов леер. Винаги правете това на нов леер. Посредством нов леер и върху новият леер съм направил Select Color Range. И когато избирате с дропъра някакъв цвят, от фъзинеса може да изберете колко от този цвят да хванете и колко да не хващате. Виждате как се променя. Бялото означава, че е маркирано, а черното, че не е маркирано. Също на принципа на маска. Виждате, че е излезнал, така ще излезне като Selection. Избирате който и да е от аджастментите, примерно черно-бяло ще направим, и той автоматично направи ето тази маска. Така че посредством Color Range винаги може да се избират, може би най-перфектното избиране според мен на цветове е от страна на Color Range, но винаги препоръчвам да се прави на абсолютно нов чист леер, за да не хваща абсолютно нищо, което е отдолу, което вие не искате да хванете отдолу. След като заглушихме още малко цветовете, накрая направих един Color Lookup. Това е Color Lookup Futuristic Bleak от първото падащо меню на 3D LUT файла. Futuristic Bleak, това е директно от Photoshop, не е външен процес, който съм пуснал на opacity 30%. Представете си, че иде на 100%, ето така изглежда на 100%. Като маската е абсолютно същата, просто когато искате да прехвърлите една маска, да кажем тази маска ще изтриеме, направим нова празна маска. Виждате Futuristic Bleak как действа на абсолютно цялата картина. Придава зелен color cast, а ние не искаме този зелен color cast да се отразява върху лицето и нея, а само върху цвета на листото. Това държиме Alt и от долната маска, която има върху Curves, прехвърляме отгоре върху Color Lookup. Photoshop ни пита Replace Layer Mask, Yes, и остава само върху листото. Но когато е на 100%, изглежда някакси бая изтъркано, изчанчено и някакси не в синхрон с останалите цветове.
аз обикновено винаги пробвам на 40 или на 60% да видя как ще изглежда, в конкретния случай на 30% мисля, че му е достатъчно. Да няма чак толкова голям контраст. И в крайна сметка това е абсолютно цялата философия на всичко, което направихме. Така изглеждаше оригинално снимката, така изглежда в крайен случай. Сега всеки си има вкусове, не на много хора такъв тип снимки се харесват, но на мене лично черно-бяло с оставени един или два цвята максимум, снимката става перфектна. Това е всичко от мен. Довиждане и до нови срещи!